Аз ще я взема. Или... ти дай. Играй с мен. Играй с мен. Ама не е нужда да взимаш. Чуй, Божидаре! Божидаре! Ей, не е толкова. Така. Трябва да взимаш с ръце. Не можеш така, нали? Ау! Не гойте, минавай, Ма гойте. така се играе в футбола. Не, виж така. Да, отстрани. Не през него. Отстрани. Hello. Hello. Тук земята. Hello, знаеш какво означава? Това. Во? Това означава hello. Не означава здрав. Земя. Не през него, Марти, не през него. Не се играе през него така. Ау! Какво? Заболя ли те? Да, не. Хубаво ли е тук? Я стой. Хубаво ли е тук? Хубаво е. Искаш ли да си ходиш? А, Марти? Искаш ли да си ходиш?